О, коста пача. Нищо бе селски хумор. Ни дей ще ме обидиш. Защо лъжеш къде ходиш на екскурзия без мен? Откъде пари? Взех много кешовица от книгата. Взима се като топъл хляб. Бея, не лъжи. Това от оня педерунгел, да но му казвам името. 500 рози ти праща кола, ще ти купува пари за екскурзии, ти дава. Кажи, признай си, ко се правиш. Не бе, нали ти казах? От книгата взех кешовицата. Стига бе. Чакай тия, кажи сега, правихме ли секс с тебе? Не, няма такова нещо. Не ли? Как може да лъжеш в национален ефир? И аз само на острова, колко много съм те мъндръсал. Правили сме много пъти секс. Ти мрънкаше да не се покаже по телевизията. Как може да лъжеш? Защо лъжеш, бе? Не така, просто имам разходи. Стига бе, ще ме обидиш.